Паричните плащания между компанията и независимите дистрибутори ще се осъществяват само в непарична форма. За получаване на комисионни възнаграждения, дистрибуторът трябва да си открие картова сметка в препоръчана от компанията банка. За целта е необходимо да направи следното: да посети сайта на компанията и да разпечата документите, необходими за откриване на картова сметка, да попълни документите в съответствие с образците и да ги завери с личния си подпис, да подаде документите в най-близкия клон на банката. След период от време, определен от банката, да получи банкова карта Visa Electron. В този клон притежателите на банкова карта Visa Electron имат допълнителни широки възможности. Използвайки картата си, независимия дистрибутор на компанията ще може да плати продукти на компанията чрез интернет банкиране, да получи налични парични средства в клоновете на банката или от банкомат, да плаща други покупки и услуги в търговските точки, оборудвани с електронни терминали, да управлява банковата си сметка чрез системата за удалечен достъп – интернет, да открива всякакви други сметки в банката и да осъществява преводи и конвертиране на парични средства от сметка в сметка. Освен заплащането на стока с банкова карта, за удобство на дистрибуторите са предвидени и други форми за непарично заплащане на стоката на компанията. По свое желание дистрибуторът може да плати за стоката с банков превод, чрез клон на която и да е удобна за него банка или чрез платежните терминали QIWI. Плащането на стоки по системата на моментално разплащане се предлага само в Русия, Украйна, Казахстан. В близко бъдеще ще се появи възможност да се използват терминали за бързо плащане в България и Румъния. Логистична система. Във всяка страна са подбрани партньори, оператори за експресни доставки. Направо в дома. Създадена е мрежа от логистични центрове в Европа, Русия, Казахстан, Украйна. В тях ще се съхранява запас от продукти, достатъчен за 2 месеца, който няма да намалява. В логистичната система са включени и транспортни компании за превозване на стоките. Установено е сътрудничество с логистични фирми с голям опит и безукорна репутация, като например Softtrans Auto и STS Logistic. Логистична система. От производството стоките попадат в склада, оттам в логистичния център, а след това на адреса, посочен от дистрибутора. Доставка на стоката на дистрибуторите. Избрани са партньори-оператори за експресна доставка. В Европа това е пощата на Австрия, в Русия, Украйна и Казахстан Международната поща ИМС, действаща в сътрудничество и на базата на националните пощенски служби на страните. Принципът на доставка е доставяне в дома. Не е необходимо да се идва лично или да се изпраща куриер. Стоката ще бъде доставена по желание на дистрибутора до всяка страна, в която компанията присъства. Създадена е мрежа от логистични центрове. Те са разположени в Виена, Киев, Москва, Алма-Ата, в основните митнически зони, където компанията работи в началния етап. В бъдеще тази мрежа ще се развива в зависимост от това в кои страни и на кои пазари ще излиза компанията. Основното предназначение на логистичните центрове е да се осигури разпращането на стоката от централните складове по целия регион и до дома на дистрибутора. В складовете ще се поддържа постоянно попълван двумесечен запас от продукти от всички линии. Клиентска служба. Това е един от най-необходимите елементи за работа на дистрибутора. Именно чрез клиентската служба всеки дистрибутор може да се свърже със своята компания по всяко време на деня и нощта, като позвани в центъра за контакти или като напише електронно писмо до службата за поддръжка. С тази цел са открити контактните центрове. Отначало тази функция ще се изпълнява на базата на презентационните центрове, а през март 2010 година ще бъде открит специален отделен денонощен център за страните от ОНД. За май 2010 година е планирано откриването на специален многоезичен контактен център в Европейския съюз за директна връзка на дистрибуторите. До тогава, за да ви оказват помощ и поддръжка във вашата работа, ще действат презентационните центрове във всяка страна, в която присъстваме официално. Ще бъдат открити центрове в Москва, Виена, Киев, Алма-Ата, Варшава, Будапеща, София, Букурещ.
Презентационни центрове или офиси на компанията. Това са центрове, в които не се реализират никакви продажби, защото продажбите в нашата компания се осъществяват само по електронен път, само чрез сайтовете, само чрез интернет. В презентационните центрове каним всички желаещи, всички дистрибутори, за да имат възможност да покажат на своите новаци, бъдещите дистрибутори, как изглеждат продуктите на компанията, какви са нейните предложения, за да се запознаят с бизнес технологиите на компанията. Специално за посетителите на презентационния център са обзаведени работни места, от които дистрибуторът може да показва на новака как да влезе в интернет, как да използва всички възможности на личния кабинет. Компанията ще оказва мощна маркетингова подкрепа на дистрибуторите за развитие на техния бизнес. Тя включва организирането на мероприятия и събития за промотиране, провеждането на ярки, колоритни и незабравими събития, такива като предоткриване и откриване на компанията. Ние ще организираме за тези от вас, които са изпълнили квалификациите, екзотични пътешествия и лидерски семинари, тържествени приеми и светски приеми. Очакват ви невероятно по своята наситеност евразийски конвенции и конференции. Ще осъществяваме за вас система за признание чрез изпълнението на квалификациите от кариерния план. Тържествено ще отбелязваме, когато затваряте квалификацията пилот, майстор-пилот, навигатор, капитан и гран-капитан, командор и гран-командор. Ще провеждаме за вас презентации и тренинги с най-добрите специалисти. Ще създаваме всички необходими рекламни и информационни материали за вашата работа. Това ще бъдат презентации на електронни носители, буклети, брошури, плакати, рекламни атрибути с символиката на компанията и много други неща.